всички! Аз съм Петър. Възмутен съм от това, че аз съм бамбучо бой от Лиликоса и никой не дойде на срещата. Нали се оговорихме за това? От банкия ви идвам и ето, ние двамата. Дойдоха още Майн Драйвер и Мухо Демен. Това е мой приятел. Покажи се, бе! Пичарата две. Двамата дойдохме от Лиликоса. Малко го е срам на лъткаре. Защо не дойдохте? Отворихме специална тема, направихме я важна и вие не дойдохме. И вие не дойдохте. Сори, грешка на езика. Това е възмутение. Страшен срам. Аз съм ви направил бесен. Ама няма да пиша нищо във форума, защото не искам да си отнеса предупреждение. И за това, че моля ви си на следващата среща, елате. А да, малък, ако гледаш, няма да излезе да ни повишиш в матча модератори. Мен и пичарата две.